предлага разнообразие от натурални продукти, а сега и възможността да приготвите някои от тях сами, използвайки въображението си, разбира се. Естествено, винаги може да проявите смелост и креативност при готвенето на своите do-it-yourself продукти, но нека покажа основните насоки. Сега ще ви запозная с комплекта Касиопея крем за тяло или така нареченото крими, което включва масло от авокадо, което е богато на протеини и ненаситени мазнини. Също така има високо съдържание на омега-3 масни киселини, които са подобни на тези в рибеното масло. Съдържа антиоксиданти, като витамини А, Е и Д, което го прави особено подходящо за суха и възрастна кожа. Също така съдържа лецитин и калий, които са силно полезни за кожата и косата. При употреба стимулира производството на колаген в кожата, което забавя ефекта на стареенето. Другото масло, което съдържа, е масло от пшеничен зародиш, което с най-високо съдържание на витамини Е, витамин В6 и фолиева киселина. Предпазва от появата на белезите на стареене на кожата и изглажда тънките бръчки. Помага при кожни проблеми и суха кожа. Следващия продукт, който съдържа комплекта, е ванила милкшейк. Ароматът е леко сладникав на кокос или леко с усеща нотка на мляко. Другото, което включва, е основата крем, която е с екстракт от алоe вера. Ще ви отворя да я видите. Подходящ е за всеки тип кожа. Аромат е подходящ за ползване през лятото. Последното нещо, което включва комплекта, е контейнер, празна кутийка, която вътре може да си държите крема след като го направите. Събира 100 мл, а отпред на етикета е направено поле, в което може да сложите аромата на самата есенция, ванил милкшейк или някакво послание за любим човек. Или да решите да го кръстите по някакъв друг начин, различен от този, който ние сме кръстили аромата. Започваме с основата Cassiopeia Secret Recipe и слагаме малка част от нея. Може да прецените на око или в точната рецепта има определено количество, което може да прецените да сложите. Така. След което добавяме на 2 пъти вода, която е затоплена предварително, защото самата консистенция е доста гъста. Тя трябва да стане малко по-лека от това, което е в момента. И разбъркваме много хубаво, да се смесят двете. Продължаваме да разбъркваме. За предпочитане да използвате бъркалка, с която се разбиват яйца или кексове. Ето може да видите самата консистенция. Не е толкова гъста вече. След което добавяме някои от двете масла, дали масло от авокадо или пшеничен зародиш, по ваша преценка. Аз реших да добавя масло от пшеничен зародиш. Може да премерите на око или както е по рецепта, 10 мл. Така. И докато бъркате, бавно го изсипвате, за да може да се смесят по-добре двете консистенции. Ако желаете, може и двете масла да добавите, но може и една. И продължавате да бъркате, докато се смесят напълно. Самата консистенция става все по-лека и по-лека, не е толкова гъста в самата база, която е. И така, мога да ви покажа отново как изглежда консистенцията с добавено вече масло. Накрая, за да придадем ароматен характер на нашия крем, добавяме арома миксчър. Може няколко капки пак. Може и да прецениме. Ето така изглежда вече нашият крем, който е готов за употреба. Консистенцията е добре разбъркана, с
аромата страхотно се е слял. Взимаме контейнерчето, в което ще сложим нашия готов крем. Ето, може да видите, той е станал много добре разбъркано. И самата консистенция е много хубава. Ето така. Изглежда вече нашия готов крем Касиопея. Не забравяйте, че от базата Cassiopeia Secret Recipe може да направите 3 крема. Също така може да продължите да експериментирате, като добавите различни аромати или масла, които може да намерите в нашите обекти или в нашия сайт cassiopeia.com. Също така не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал. Cassiopeia може да намерите в страницата в Facebook и в Pinterest. Ще се видим скоро и welcome to Nature!